мамчета! Добро утро на всички! В този тъжен, дъждовен, сутрешен ден отивам на преглед. На последния ми преглед преди 8-я месец при моя АГ. Спи ми се общо взето като на животно, едвам станах, но все пак си заслужава. Отивам да видя моите бебенци колко е пораснал. Докато се оправях сутринта, попаднах на сутрешния блок на Нова телевизия и за Коклюша, мисля, че така се произнася, се, ако ни бърка, може да ме поправите. И се заслушах. Доста се притесних с тези ваксини и за всички тези неща, които се казаха. Вие какво мислите за ваксината? Бихте ли се вакцинирали, особено за тези мамчета, които са доста по-напреднали като мене? Деца вика, няма 2 месеца живи и здрави, все ще трябва да рода и почвам да го мисля. С тази уж епидемия, която се заформя, пък може и да не е уж, аз не знам. По принцип съм твърдо против ваксините. Говоря за някои от ваксините, въпреки че съм имунизирала дъщеря ми, но все пак тук в случая, когато и аз съм бремена и защо не знам тази ваксина да е бие ли, да ни е бие ли. Сега отивам при моя доктор, даже по-късно ще ви се включва там и ще го питам за тази ваксина и дали е добре за бременните майчици да я бием и какво трябва да правим. Най-накрая се добрах и до клиниката. Общо взето чаках 2 часа, за да влезна при доктора. Докато чаках, едва не заспах на дивана. И от толкова чакане и от хилядите въпроси, които имах по принцип аз към него, изобщо забравих да питам за ваксината и за Коклюш. Изобщо изключих. Всички бремени майки ще ме разберат. Всъщност ние бремените, като чиним по своя доктор, колко хиляди милиони въпроси имаме да зададем на своя си доктор. Да, забравих, момичета, да питам. Нека всяка една от вас, която има някаква информация и изобщо е запозната с това и дали мисли да се вакцинира, пише в коментарите. Тъй като главицата ми изобщо изфръкна да питам този въпрос, за жалост. Ами е доста интересно. Така че ако може, питайте, пишете в коментарите дали сте запознати. Благодаря ви, мили момиченца.